Това е програматора PonyProc с Atini 2313 монтирано в него. Отварям програмата на PonyProc. От тук се избира какво ще се програмира, в случая Atini 2313. От меню Setup се прави настройка на интерфейса, която настройка е направена предварително. От същото меню Setup се прави калибрация. Калибрацията е успешна. От тук се чете прибора. Даваме четене. Изкарва някаква грешка 23. Давам игноре. Четенето е успешно. Отварям нов прозорец. От тук се изтрива паметта. Давам изтри. Показваме, че всичко е изтрито напълно. Давам пак четене, за да се уверя какво има записано в паметта. Цялата памет е пълна с FFF, което значи, че е изтрита напълно. След това давам пак четене, за да се уверя и за да изтрия буфера. Буфера се пълни отново с F. Отварям файла, който искам да запиша. Това е файла, който искам да запиша и давам write, писане, за запис. Изкарва пак някаква грешка, давам игноре. Записът е осъществен напълно успешно. Отварям нов прозорец и в него прочитам съдържанието на паметта. Пак игноре. Така. И сега сравнявам. В този прозорец е това, което в момента е записано, а в задния прозорец е това, което му дало да запише. На пръв поглед се вижда, че всичко е записано едно към едно. С това тинето е готово и трябва да се сложи на цокъла, който е вътре в Opel скенера и да се пробва дали работи.